Ето ни, сега сме в Airbnb-то, което отдавам под наем. И ето го и проблемът, който се е получил. Това гигантското огледало. Вратата се е отворила в него и са го щупили. Да видиме всичко друго дали изглежда нормално. Да, даже мога да разбера също дали почистващата фирма е минала или не. Толкова чисто изглежда. Не е минала. Добре, ми така горе-долу изглежда един апартамент, като се освободи от наемателите. Така. Видиме, тук са държали на хладилник, а не. Толкова студено не е било никога. Никъде. Спирам климатика, защото после сметката кой ще плаща? Чак по-да е леден, студен. Така, ето ни тук, в хола. Що така са подредили кърпите? Много интересно. Все едно са ги мили, ама не точно. Това е хола. Кухнята. Всичко изглежда абсолютно перфектно. Супер. Добре. Да видим последната баня. И така горе-долу ще виждате и всяко ваше Airbnb, ако го давате под наем. Т.е. ще си го гледате по-скоро за някакви щети всеки път. И да се молите да няма щети. Като в хотелска стая, всеки си остава нещо. Но да, тук не е зле положението. Сега трябва да докладваме към Airbnb тази щета с огледалото, защото едно такова огледало не е ефтино и не бих искал, нали, аз да го плащам, без това наскоро го сменях, така че не искам пак да го сменям. Затова пускам сега щета и ще ви държа в течение дали ще го изплатят и колко бързо.